близначки. Ние сме двами котки. Искаш ли да караме двамата Ауди? Трябва да се преобличеш. Да. Ще го караме ли? Дали ще караме Аудито? Ще го караме ли? Ще го караме ли, ти казвам? Не. Но защо няма да го караме Аудито, като ти не искаш? Ама аз искам да караме Ауди, а не Ауди. Ауди. Искам Ауди. Да, карам Ауди. Това е. Искам Аудито да си карам, а не твоето коте. Да се кача на котето ти и да вървя като кон. Нали? Ти имаш кола. Ти ми повози, а не аз да те возя. Като малка котка.